нямаме огромни шансове за класиране, но как ти преценяваш на този етап възможността България да направи? Що така смятате, че нямаме огромни шансове? Шансове винаги имат. Докато те са реалност, ние ще ги използваме и ще се надяваме така до последно да се класираме. Въпроси, ако имат с националния отбор за бъдещето, като свършат мачовете, това е по-важно в момента, не е важно моето бъдеще на този етап. Трябва да си свършим първо работата и след това вече ще мисля какво ще се случва с мен. Ми важно толкова, колкото така да видим на какво ниво сме в момента срещу един силен съперник. А вече наистина важният матч с Малта. С Турция резултата не е чак толкова важен, колкото самата игра за наше самочувствие. Така че може би треньора ще се опита да изпробва така някоя различна схема или различни футболисти, така че не е много важен този матч според мен. Аз може и да имам, не е гаранция, че няма да имам. Как? Изпълнили сме с ентусиазъм, въпреки че е края на сезона и кай треньора това наблегна вчера, да не мислиме за почивката, да мислиме първо да свършим работата. Така, предполагам, че всеки ще има някакво време за себе си и да отдели за семейството си, да почине максимално добре и да се зареди с енергия за новия сезон. Само с победи единствено. Нормално, когато резултатите са лоши, да има така отстъпление към хората на стадиона, да има критики към нас, така че единствено и само с победи и с добра игра, естествено, може да върнем доверието във всички.